Така, искам първо да се извиня преди да продължа с Козирог, че предния разклад, който беше за Скорпиона, за Стрелеца, се обърках, като казвах, нали, отново Скорпион, така че моля да бъда извинена, няма как да го коригирам това и информацията, която, нали, тогава я получавам, нали, няма как да я повторя същата, така че моля да бъда наистина извинена, не ми се е случило до сега така. Не знам защо се обърках, нали, като правя разклада за Стрелец да казвам Скорпион. Нещо се пообъркаха тук нещата ми, така че моля да бъда извинена. Сега, тук започвам с Козирог, да видим Зодия Козирог какво ще бъде. Хайде да видим при Козирозите какво ще бъде. Хайде да видим при Козирозите какво ще бъде. Хайде да видим при Козирозите какво ще бъде. Хайде да видим Козирози. Така, при Козирог виждам, че тук вече някой ще се устреми към вас с много осъзнат избор. Депресивни състояния на самота и на трудности приключват при вас, Козирози. Човека, който ще се заяви, мога да кажа, че може да е и от вашата зодия, нали, земните, но може би да е и нали, вашата зодия абсолютно. Другото е, че вие, нали, тук пък си излизате, но както и да е. Тук ще става въпрос за някакъв много осъзнат избор, ново начало, някакви ресурси, които ги имате, Козирози, как да кажа, ще ги оползотворите, така да кажа, изчистване, изцеление, сбъдване на мечта, между другото, обмислени някакви планове, които, нали, през април месец, нещо свързано с ваш главен партньор ще бъде или човек, който ще се заяви пред вас, за да бъде ваш главен партньор, защото виждам, че тук ще има някакво израстване на връзка, на отношения. Другото, което е, че вие за него сте просто слънцето, може пък и този човек да е такъв слънчев и лъчезарен, но човек, който много добре умее да слага границите, здраво стъпил на краката си. Тук обмисляте някакви действия, между другото, противоречия някакви виждам във вас, но тук ще се изисква по съдба да направите някакви много бърз избор, да кажем, решение и така нататък. Сега, тук ще ви се даде някаква истина или някакъв разговор, който обаче този разговор тук ще стигнете до там, че ще разберете, че ресурсите, знанията са във ваши ръце, можете да го направите. До сега, тук виждам някой, че сте в някаква бедност в отношение, по някаква причина сте просто, как да кажа, стопирани. Нещо тук да кажа ви се пречи, като че ли на работата, може би ви се взимат и ако тук примерно виждам тук и някак като практик, магиосник, може би нещо тук ви се връзват ръцете, не знам, има нещо такова ми се дава. Приключване на даден етап, човек от разстояние, който има чувства към вас, ще дойде, ще започнете тук някакво ново начало, между другото, с този човек. Вие ще бъдете неговата главна съпруга, главен съпруг, защото тук, нали, ще се заявявате в много такива категорични действия. Много бавно обаче, но въпреки всичко излизате от зоната си на комфорт. Тук ми се дава, че ще се пренаписват някакви нови договори, нови начала, някаква смяна тук. Може би ще влизате и в такива отговорни, как да кажа, по-отговорни отношения, като на семейни начала. Ще получите такова, нали, да кажем, предложение. Може би тук с някой си кореспондирате до късно вечер, нали, си пишете, виждам. За самотни майки, може би сте много претоварени с домакинство, с отговорности. При такива хора виждам, че жени, може би най-вече ще отиват такива предложения за стабилно начало, трансформация.
Кози Рози идва при вас, отрязване, нали, приключване и да ви кажа тук, че ще предприемете крачка да бъдете с човек, който ви иска да сте в живота му и така това е взаимно. Някакво възраждане виждам тук на отношения семейни при други, нали, давам вече всякакъв вариант. Искам тук да обърнете внимание, защото тук ми дава като индикация, че нещо тук може би при някой или се обучавате, или четете, или нещо тук ви се прави под формата на четене. Някой може би нещо така да ви пожелава, нали, с четене, в кавички, нали, добро. Така че може да си проверите, да направите една диагностика. Ново начало за скорпионите, пак казвам. Ще приключите, ще затворите вратата на минало, на минали отношения категорично, там където, нали, имало съмнения. Някакъв бумеранг очаквайте да се случи. И също така сродна душа идва при вас. Всичко това е по справедливост, което, нали, ви се дава. Бързи действия, също така някой ще се заяви при вас много скоро, така че може би нещата са тръгнали, ще стигнат до сериозни отношения като пребрачни договори и брачни начала, да кажем, семейни начала до 2 месеца, а тук в рамките на 7-8 дена, тук някой драстично ще се заяви, ще предприеме така доста бързи крачки към вас. Кулата е тук, ще разчистите доста добре пространството си, ще научите някаква истина, която просто може би няма да очаквате такава информация защо да попадне при вас и по този начин да ви, при някой от вас казвам, да е като кулата, просто да ви отвее из основи, ще се наложи да се справяте с тройна коалиция, може би тук предателство, може би това ще е кулата и пак казвам тук ще приключвате с такива стари отношения. При някой тук ми дава тайни, скрити отношения, може би, тук при някой може би да сте практици, нали, както казвам. В момента или се борите, нали, имате в момента някакви усилия, така доста използвате да се преборите, да излезете от някаква сезона на комфорт. Пак казвам, тук искам да ви обърна внимание на крадеца. Тук внимавайте, защото може би тук нещо ще ви се украде, нали, така да кажа, може би енергия и така нататък, но тук Кози Рози, обърнете внимание, защото тук ми дава нещо и като някакъв негатив, който може би април месец ще трябва да се преборите да го премахнете. Някой може би вече и сте в негатив и ще преминете към изцеление, както се дава. Ново начало, страстно, любов, изобщо компания, веселие, но тук при някой ми се натърква за трето вмешателство, при някой ще е в брак и отношения, при някой идва от трета страна като негатив. Някой просто прави от някъде негатив, така че обърнете внимание, Кози Рози, на това. Нали, дава ви се да разберете, което просто няма явно да го, как да кажа, просто няма да можете да го приемете много така радушно, но, нали, ще се справите, трябва да направите диагностика и лечение също и за вас.